Здравейте хора, аз съм Фаста и днес ще играем Monster Legends епизод 8, мисля. Да, мисля. Сега ще си оберем първо голда. 178 от Ейдена, това е супер. Я да видим той колко ни е дал. 108 и 1000 от този. Окей, сега почнал ни е Лара и аз се подготвих малко. И като спечелих малко храна и си апдейтнах. Къде съм аз? Няма тук. Аз съм 17-то място в Лара, ама ето една техника. Почвате и два. Няма ни даде нищо. Ето то ще почна. Изгледа ми слаб. Той има огнени. Леле, идеално. Идеално, тък му си взех. Окей, файт. Fire Trap не може. Мога да го убия това с Fire Trap, ако не мисне. GG. Бъбла. Може да е. И какво прави това? Стън... И стънблокът. Баси и нещото. Old Ruins. Most Swap. Мис даже. Леле. Аз съм дед. Не, те са дед. Гледай колко демидж ще бие. Баси чудото. Какъв е то, бе? Давай, фарвал. И сега ни остава само още една плачка. Молител да на горкички. Какво? Бърнинг. Няма да спечела 3 токена, мали. Тотално съд. Прецаках. Уик. Чудесно, бе. Фартрап. Да, супер. Страхотно. И само два нещастник съм. Кой води? Ние водим! Ес, май ще ги бием. Дано, имаме 24 часа за да ги бием и това е супер. Нека почнем на Adventure мапа, така да мога да направим нещо. 68 таковата. Uncommon са. Дали ще са по-бързи? Предполагам. Не са. Ако ги стънна всичките. Успях. Това ми беше мисията. Multiple. Yes. Гледай колко демидж бия. Това е велико. Ма той е мисна. Айде, дед. 2 дед и остана един. Еп. Ужас за него. Аз го трепа. Storm Wreckage. Айде, бай. Минавам на следващите боса, дами и господа. Това беше епична и лесна битка, всъщност. Прегледно лесна. Бе. На първо място, естествено, дами и господа. Гледайте колко. Леле, това е доста експи, бе. Така, найс спин. Дано. Хилт. Team Life 1. Целият тим. 69-то. 69-то ниво, дами и господа. 69-то! Така че 69-то. Леле. Давай. И Стронг е супер. Не би трябвало да мислят. Търнос. Multiple rounds. Така. За сега водят доста добре, дами и господа. Виждате как добре балансирам атаката на моите чудовища. Така, за сега е добре. Идеално е. Айде. Просто търност и толкова. Твистър Блоу на... Storm И сега трябва да убия един Giant Shadow. Мали. Фак. Ужас. Ако изпомням огненото, идеално.
ще ни атакува един път и това е гадно. Но мисля, че ще имаме 3 звезди. Дано да имаме 3 звезди, дами и господа. Та техника е добра, която използвам за стънване. И тази техника за стънване е добра, защото в началото те губят търнове и... Ще гложиш с мене, бе! Много ясно. Много по-добър съм от брат ми, естествено. Той не може да игра тази игра. Ха. Колко по-фастър е? Чакай да стори. Лоп. Ще гложиш ли са? Ето. Трябва да оцелиш мястото. Пак летим. Да, ужас. Това го отгадна на късмет. Боса. Какъв си ти, бе, босе? О. 3 лейва, what the fuck? О, добре. Сега. Да видим дали ще Файт! Давай! Yes! Не! Fuck it. Просто се... Провалих се, дами и господа. И то отчаиващо. Как това ще мисля, бе? Това е идиотско. Майка ти. Все едно не съм се бил срещу него. Дано да е така. Fuck it. Не. Това не. Какво, бе, ти? Ти да не си Господ, бе, защото мисля, че ти... Не си Господ. Те сега ще довърша, омага. Така. Next wave. Не, ни трябват за тия нещастници. Айде, дано ще ни потрябват. Защото срещу... Не трябва да губим хелт. Не трябва никакъв хелт да губим. Blindness blocked. Ужас. Immune to blindness. Emperor's Young. Не трябва никакъв хелт да губя, ама се провалих. Провалих за! Следващия че ги убя. Дано. Ти върнете се, бе. Yes, бе. Наполовина ми оставиха то, значи и да не остана един удар сигурно от боса. И това е гадно. Е само един хит и да ме оставят на... Айде, дете Ейдън. Не! Yes, бе. Той е тъп. Electric Surge. Моля те. Yes. Имаме един рунд. Чардж! Fucking... По-добре да ги Empowered Friend, така 50% плюс повече демидж. Това е невероятно, дами и господа, защото е велико. И това, че е велико, е велико. Моята тактика е стъна. Моля ти са. Какво? Ти върна се! Как няма... Моля те, Бошко. Моля те. Бе, ти... Бошко, бе, камо е такива глупости от ти... Empowered Friend не мога... Ужас. Пак му бия доста демидж, като гледам. 7000 вече си тръгнах за... Ще ми бие по 1000 демидж, ти върта се. Как ще ми биеш 1000 демидж, бе? Майка ти. Електрик... Не... Storm Wreckage. Гледам, че му 2000 демидж с това и ще се възползвам. И сега Dance Arrow ми е вечно абилити мога, когато искам да го използвам. И това бие същия демидж като Concentrated Arrow. И Concentrated Arrow само стънва. Така, това иска да стане. Това. Vapor League. Значи 1360 и нещо. Не, моля ти се. Чай. Само да го обърна. Цъкам не. И сега си го обръщам. И продължавам клипа. Давай Needle Vapor League. Ще гласа Бошки. Защо ми атакува Ейдън на тоя? Той е постоянно. Защо? Шансовете са на наша страна, дами и господа. Това е. Yes, бе. Супер. Що ден Сара бие по-малко.
500, 1500 и 600 и 700, нещо там. Давай. One turn before that. Yes! Бихме го, дами и господа, това беше епична битка. Така. Това беше... 3 звезди на бос! 3 звезди на бос! Това не съм го направил. На второ място. Ама доста XP даде. И някакво яйце хейс. Кой е то хейс, бе? От тук горе. Майната ти. Найспин, така. Стрент. Тим Стрент левел 1. Ужас, бе. И следващия остров. Това е остров на кои? Бе! Just click on it. И на лайтовете. Аз се връщам в Хома. Да си обера малко голд. И имам и добро новини, само че са и лоши. На PvP Stolen Food е такова. Ранкингс. Така. Аз съм на 50. На 39-то място. Чай. И не съм в топ 20. Няма да получим. Ужас, бе! Я дайте да атакуваме тук файт. За някакъв... Опс, тъпата батерия. Атак лок. Молодци са... Гледай, 100к са получили. Нещосници, мазни, нещастни. Шилд ли имам? Не, че цъкнах на Тимо. Ще цъкна... Active shield, that will be lost. Yep. Не ми пука. За един шилд пука ми. Чай да го обърна, че не виждам колко каша спечела. 2к. Не ми харесва, не. Пой са силни. Кой ли бяха? Силни ли бяха? Fuck it. Тя вече са силни, няма. Днеска бих един 30 с 30 лева такива. Бегай са, да не съм те видял те. Защо такива силни, бе? Не ми трябват. Бегай. Защото имат само снимки на... Гледайте горе. Фокси. Фантом Фокси? What? Какъв е това, бе? Си специализирания. Боже, тия са един легендарен 5000 атом. Файт! Какво да правя? Как ще започваш ти първи, бе? Ти врат ли светът? Има повече спид, fuck it. И е по-легендарен от моите. Що те почват първи? Това не е честно. Heaven's Reckoning. На майка ти. Килвам един. Това е супер. Мари, килват мале. Не. Ще е чудо, ако бил. Лус, давай. Май ще бия, боже, моля ти са. Бия го, майко бия. Бия го, Видяхте ли, бе, силата на вярването? Знаех си аз, че се загуба. И победата е важно нещо. Нещо не спомня. Зимцелс. Боже. Дай последно. 6050 лева. Това да се бате, това е идиотско. Бегай. Много са силни, бе. Що са толкова силни, бе? Имам доста трофей. И затова, че имам доста трофей и се падам срещу по-силни. И това е гадно. 2000. Бегай са, бе. Айде, бе. Боже, няма ли някой? Не ми кажа, че натиснах файт. Мали.
Няма нищо. Ще загубя, защото ще порева малко. Няма проблеми, не. Те са огнени. Fuck it. You fucking fucker. Останахме. Кой загубихме? И загубихме него. Загубихме го! Загубихме го! Няма връщане назад. Ще загубим отново. Няма да спечелим, защото сме слаби. Те са се пак 50 лева. Да, бе, страхотно. Дефейт. Идеално. 15 трофея! Майка ти. И сега съзнах, че на той... на долния остров... тук, да. Това без да искам го кликнах. Миналия епизод. Yes! Идеално. И... това беше от тук. Надявам се да е харесал. Ако така може да дадете един палец нагоре, също така може да оставите по един коментар. И да се абонирате, ако не сте се абонирали. Благодаря ви, че гледахте този клип и до следващия път. Чао!